Бомбили са бензиностанции. Какво означава бомбили са бензиностанции? Ами заредили се, не са си платили и сега изписва и... Какво ти става, ния? Еми, виждаш ли, че изписва 30 евро, на другата 9 евро. Бомбили са бензиностанции, такива измишлотини ти трубват веднага. Големите бомбардировачи. Защо измишлятини, бе, ти нормален? Организирана шайка решава да бомби всичките машини, една до друга. Ами, пише, че ти трябва да платиш 30 евро. На първата колонка не можа да заради там, където му пише, че трябва да плати 20 евро. А тук има автомат да си плати директно. Не са ги бомбили бензиностанциите. Нищо не става на тази бензиностанция. Нищо няма да стане. Тръгнали сме към Париж. Хвана някакви нормални хора. Първо плаща и после зарежда. Ама ние имаме ли 13 литра да заредим? Боже... Разкажи сега за бензиностанцията, която аз помислих, че са бомбили. Да. Попче, така ли стартира влога за Париж? Явно. Да. Пешман, туристите отиват в Париж, за първи път зареждаме на френска територия. Хората, които са минали от тук, знаят и ще ни се смеят. Но един съвет за тези, които те първо ще зареждат за първи път в бензин във Франция. Тук е на обратното. Първо плащаш, после зареждаш. И аз, като не го разбрах това, защото аз отивам на една, слагам 9-5, не тръгва. Отивам на втора, не тръгва. Ние вика, те са ги бомбили. Викам, как са ги бомбили, бе, нещо има тук. Викнахме едни, excuse me, те пък сърби. Опитаха се да обяснат. Те обясниха. Но аз отидах преди това до... Верно 20 минути се бавихме. Аз отидах преди това на каста. Питам я жената... How to... Put гориво. Да, how to put fuel. Точно това бяха думите. Аз вече не знам дали правилно го говоря. Тя ми говори на френски. И вика pay. Само pay вика. Викам how to pay. How much? И тя ми говори на френски. И направо шах. Пак се върнах, срещнахме сърбите. Те ми викат, ако имаш карта, плащай. Тук аз с телефона плащам. Те викат, другата карта. Как можеш да нямаш карта? Викам, телефона ли е карта, бе? Не, карта е физическа карта. Ей, тук се слага. Те май не разбраха, че може с телефона, както и да е. Върнах се пак, защото аз исках да се реда. И жената се отказа от мене, защото пак можех да е тормоза. Отказа се от мене, викна едно момче, служител пак. И той на английски ми обясни, плати първо. И аз викам, колко да плата? Той вика, колко ти искаш? Викам, аз не знам колко. Той вика, плати 100. Викам, аз може би да е за 35. Вика, плати 50. Викам, добре, ще плата 50, ще отидеш зареда и после да се върнали. Той вика, не. Плати 50, пак той ще те вземе колкото заредиш. Ако минеш 50, ще свърши на 50. Това е принципа в... И аз сложих 50, казах 50, вземи за 27 евро и се спря. И толкова ми изтегли от картата. А кафетата са на отделна сметка. Да. И това или са го направили, защото много са ги ограбвали тук във Франция. Са ги бомбили с горивото. Това е единия вариант.
Или за по-бързо обслужване, нали, който е за гориво, да сипва гориво, да си плаща сам и да си заминава по възможно най-бързия начин. Не, точно за това, защото на самите автомати си има Да, на самите автомати карта може да си платиш. директно Да. си плащаш там. А ти сещаш се, ако е наобратно верно, но не знам. Да, ама докато свикнат хората Да, и то като не е навсякъде, стават пак задръствания. Ама като свикнат, наистина, Питах цяла Отиваш, Франция, зареждаш си, плащаш и... Така че това е новото тук. Да, и заминаваш. Айде към Париж. Имаме Айде към Париж, имаме гориво. 4 часа имаме. Стигнем. Малката заспа. Сега ще видим колко ще спи и как ще е остатък от пътя. Да. Така остават 58 минути до Париж. Я спа през целия път, направо не мога да повярвам. Току-що се събуди, само 58 минути ще я дундуркам. Имаме още 67 км. Детето спа 4 часа и половина. Направо не мога да повярвам. Дано сега това последен един час да не ми излезне през носа. Трима французина са се събрали. One latte frappe, one latte and two pizzas. Маргарита. Three pizzas, two margarita and one of this one. Трима французина не могат да ни обслужат, защото те и тримата наведнъж не знаят английски. Yes, with ice. Yeah. Yeah, frappe latte. Така, взехме 3 пици, едно фрапе, едно лате за 32 евро. Неделче е букнала Айфеловата кула за 5 часа, сега е 3, ние още не сме се настанили. Аз ще да викам, нямаше нужда да затваряш прозорците. И сега трябва да се гримирам в колата, защото няма да имаме абсолютно никакво време. Аз му казах, че това е грешка, че трябва на втория ден. Да, още като го резервираш, защото ние сме резервирали 74 евро струва за двамата да се качиме горе на Айфеловата кула, което аз даже не знам дали не беше излишно, но сега ще видим колко е готино по-точно и трябва да бързаме като някакви ненормалници. Но той човека вече си беше платил, взел решение и така. Колко, ако изтървем, няма да се качим и няма да ти покаи, няма да е проблем. Ама ще бързаме преди това. Ето, 20 минути глам в колата, остават ни още 15 минути. Май се справих. Сега очни линии и такива неща не мога да сложа, но това е положението. Но мисля, че даже се справих по-добре, отколкото понякога без да съм в кола. Аз затова бухнах. Да, за да мога да си направя грима в колата, за да бъде най-добър, нали така? Да изглежда най-добре. Да, за да тича. На естествена светлина да го и правя. да покажеш как тичайки спринт към Айфелата кула, грима седи. Да. Добре, браво на тебе. Добре си го измислил. Детето е най-доброто дете на света. Направо не мога да повярвам. Толкова се бях притеснила за този път, а тя направо е толкова послушна. Айде 14 минути, сега дори да ми уреве главата. Няма значение, защото е била прекрасна. Тя песни искаше пак. Игра. Сега последните 40 минути, нали, защото през другото време спа. Да. Искаше Париж. пак песен. Да, Нямам Париж. търпение. Нищо Този особено. киселяка цял ден ми разваля настроението, но аз съм в Париж и не ми пука. Нищо И особено игнорирам за сега. го и това Това е. не е Париж, бе. Това ли? Това е мега прехвалена история. Talk to my hand. Окей, It's- на ръката ще говоря. It's Paris summer. Paris in the summer, summer in И the Paris. ако е без мъжа, ще е с жените, така че С да не си жените- намеря приятелки да остана тук. Да си намеря аз приятел да ходя в Лас Вегас, защото... Как може да си вземете бокси от Макарон БГ? Ето, автомата, плаща се с карта, има всичко и тук са QR кодовете, от които може да сканират. Искам този. На 300 преживяваш. За рождение ми ден. Мамо, ти кой искаш? Мама иска спай красота.
Я питам. Искам... Ето това. Добре. Имате 10% отстъпка на среща 10. Мале хора, ние ще сме баш в центъра на Париж. И тук е мега оживено. И мега сложно. Ох, и сега тръгнахме към апартамента, трябваше директно да тръгнем към паркинга, честно ти казвам. Ще мога да паркирам тук, интересно. Може за малко да спреш на корнера на Така ли казва? улицата, да. Само че аз намирам мале какви хора. Сумисти! Ето ги! Оле, колко е яко! За първ път видях сумисти в живота ми. Трябваше да дойдеш до Париж. Я ми намерила очилата. Ужас. Неделчо, да въведа ли паркинга? Да ходим директно там? Първо да такова, те сме тук, нямаме време за губене вече. Буквално спряхме по средата на улицата. Хората ни гледат странно. Неделчо замина на някъде. Аз тук никога няма да се кача зад волана, често казано. Чакаме тата, мамо и отиваме към паркинга. Положението е... Никой да не мърда. Трябваше да отидем първо до паркинга, според мен, защото е на 2 минути пеша. А сега 8 минути с колата. Кот тако. Платихме паркинга още в Нюрнберг и сега просто отвори гейта и ние супер много се кефим, защото тук е мега тегаво да се паркира, да се кара изобщо всичко. И много лесничко и вече оставяме колата и забравяме за нея до след няколко дни, защото много яко, браво. Чакай, тук може една бариера. И тази трябва да се отвори. Чакай. Тук е Open the Gate. Отвори! И сега къде си искаме да паркираме? Това трябва да го проверя. Айде, проверявам къде ни е нашето място. Ето така, по пижама, по дантелка. Обаче, тук има толкова много хора, че буквално никой не го интересува. Айде сега си хващаме резервацията за Айфеловата кула. Вместо да ни е чил, сега пристигнахме, да се радваме, ние бързаме. Къде бяхме ние? Така, апартамента в Париж беше първото нещо, което резервирахме. 4 дни сме тук. Цената му е 998 евро за 4-те нощувки в центъра на Париж. Като ние си мислехме, че ще има и паркинг, защото така беше описано, обаче нямаше паркинг и където бяхме в Германия, в Нюрнберг, аз резервирах паркинг през едно приложение и между другото резервирах за цяла седмица тук, което излизаше по-евтино, отколкото за 4 дни, колкото сме ние, и платихме за паркинг в центъра точно на 2 минути пеша. Ето ние сега влизаме в входната ни врата за 124 евро. Така, рум тур от това мега тясно стълбище, завъртяно, влизаме в апартамента. Така, тук място за съхранение. Врътваме се, огледалце, тук е банята, след малко ще я видиме. Това е климатика, кухня, имаме пералня, ще перем. Кухнята си е големичка. Гледката към латинския квартал. Къде се буташ? Къде се буташ? Само през прозореца, какво се вижда? Всичко криеш, братче. Тук масичката. Някакво диванче. Имаш ми така през прозореца, какво се вижда и... Стига си до дно. Телевизор, такова. И там горе трябва да спиме. С детето. Което не знам. Така, и банята сега. Ако човека благоволи, няма да благоволи, разбира се. Тук се вижда някаква яка катедрала. До нас е точно Нотърдам.
И на 5 минутки пеша е Лувъра. И на 54 минути пеша е Айфеловата кула. Лувъра може би е сигурно на 10 на минути, не на 5. Така, време е да ви покажа и банята. О, има вана. Неделчо ще се кефи. Точно преди малко питах дали някъде няма да има банаща. Да. Тая ще я ползваш и че миналата не успя. Баничката е много приятничка. Новичка, сигурно е последното нещо правено по апартамента. И това е. Тръгнахме, бързахме. Дори за вода не ми се казва дали ще спрем. Ще спрем бе, как бе? Добре. Трябваше да пусна камерата, за да ми отговориш. Не е така. Шегувам се, да, не е така. По принцип трябваше да го натисна просто, да ми отговори. Така. Не съм те чул. Аз ти казах, че съм мега много жадна. Тук първото нещо, което ми прави впечатление, нали, изключваме факта, че Париж е огромен, нищо не сме видяли все още, че буквално през 2 секунди ти се сменя аромата, миризмата на града. Мирише ми нещо арабско, след 2 секунди почва да ми мирише на турска кухня, след 2 секунди почва да ми мирише на урина или на някакви котешки. Да не описвам просто. Но е така, сменя постоянно. То хубаво, то лошо, то вкусно. И така. Това е първото нещо, което ми направи впечатление. Освен тълпите. А на тебе? Освен, че ревнуваш от сумистите, какво ти направи впечатление? На мене ме направи впечатление, че това е столица. Това не е ли тя? Дългоочакваната. И неговото име е Айфеловата кула, видяхме бе? Видяхме и само връхчето. Това не е ли тя? Наближаваме 4 км. Между другото, беше от нас до Айфеловата кула и почти сме там. По реката Сена са абсолютно всичките забележителности. И на връщане трябва да минем по нея, защото е невероятна. Просто толкова невероятни неща, така ги сканираме отдалече. И ето я, Айфеловата кула. Точно до ето този дворец, точно зад него. Но не знам, на мен това ми е по-впечатлително. Цак. Не ви ли е това по-впечатлително? Намерихме българското знаме. Много якичко. Това е нашето посолство. Ние сме до Айфеловата кула. До Айфеловата кула ни е посолството във Франция. Да сме близо до нея. Да. Да знаем как да се ориентираме. Да. Къде е Айфеловата кула? Посолството вляво. Ето там пише България. Има и на Васил Левски паметниче. Боже, много хубаво. Айде. Ето. Вече я виждаме. В пълният ти блясък. Тук някъде си наемат тия хотелчета, да се снимат точно с нея. През терасата. Тази уличка, между другото, изобщо не е оживена на този етап и е много подходяща за снимки с Айфеловата кула. Но моя мъж фърчи ето там, чак, защото той трябва да се качи отгоре и няма тук да ме снима сега. Дали ще имам снимка с Айфеловата кула, не се знае. Притичахме 4 км. Много хора има. Така, чакайте.
И сега сме тук. 300 метра е кулата. На живо си е. Доста по-голяма. Метална кула, построена на началото на 19 век. Символ е, че всичко е възможно. Хората са били много скептични тогава, че това нещо може изобщо да се получи. И затова е символ, че всичко е възможно и за човешките граници, т.е. без граници. Била е най-високата кула в света в продължение на около 100 години. И да, това е. That's it. Това е историята. Ей да влизаме! Бързо, бързо, бързо! Бързо! Али Баба Клауд. For the tickets, yes, the entrance starts there for everyone. Thank you. Да. Навсякъде за всички. Айде. Така. Влезнахме и тук през security. Отдолу под кулата. После ще напълним. А къде ще влизаме да се качваме? Някой от тия крака. Ага, ние затова ли бързаме? Не знам дали беше за това или това още не сме Не, според мен трябва да е загоре за качването. Не сме показали билет още. Да, щом не се е показали билет, значи е за качването догоре. Еми ето тук, бе. От тук се качваме. Не, тук не е. Е, там е входа. Там пише май. Point information. Тук е информацията и това момиче запътили сме се право към него. Аха. Е, питай момичето. Питай момичето. Окей. Не питай момичето. Между другото, не е чак толкова голяма лудница, колкото си го представях. Ето 5 часа. I don't know. Just a moment. На имейл? Да, ма къде са favorites? Това не са фейворите, са звездички. Ето тук на звездичката ги отбелязваш. Да, and where... Направо е скандално. Втора проверка, мега много хора. Тук сме затворени в такива някакви стъклени, едва се диша. Но ще се качим на 300 метра. Така че си заслужава. И да знаете, за една година изпуснах да ми е ефтин билета от 11 евро на 23 евро. Защото съм на 25 вече. Ето го и талибанина. Той е много още нервен, защото миличка не може да си почине и кара 5 часа, после 1 час тъгадък. Да чакаме малко. Да. Бебка се събуди. Чакаме за асансьора. Натоварили сме се. Истински туристи. Директно от Страсбург на Ейфелата кула, братче. Тъгадък брутален. Приеми си грешката. Коя грешка? Че веднага, аз си казах да не букваш Айфеловата Ама кула. аз исках да ставим днеска в 6 часа, ама кой да му послуша? Ти направо нямаш равен, разбираш ли? Нямаш равен. Сега е изморен на куче, обаче мълчи, защото знае, че той си е виновен. Ето го асансьора, ще сме точно като сардини. Наблъскани. Тежко наблъскани. Качихме се на втория етаж, уникално е, но след малко ще го слеземе да го разгледаме. Много ми тежи малката вече. Сега чакаме гигантична опашка за третия етаж. За последния етаж, да.
За колко платихме? Аде! Тук се вижда цял Париж. Еми, нищо. Айде. Нищо, айде да видим моровото. Кой е? Какво обясняваш на детето? Се качва на авото, тя разглежда. Вече не издържа. Още малко. Още малко. След като чакаме 25 минути, какво ми се съобщава? Еми, че самета го водят прехвален доста. Обаче, в крайна сметка, тъпо да сме тук и да кажем, ние не сме се качвали горе. Да, най-тъпото ще е. Найде ще я най-тъп. Така сме. Така сме. Така отиваме на третия етаж на Ейфелата кула. Айде, най-накрая се качихме 300 метра. Много височко. И тук е затворено и честно казано се вижда една идея по-различно от... Айде, детето тръгва по стълбите нагоре. Не е много по-различно. Тук ни заглъхнаха ушите, докато се качахме в асансьора. Тук май е по-яко. Сега ще видим. Ами втория етаж. Си е почти същия. Няма някаква, бог знае каква разлика според мен. Ти какво си мислиш? Кефене, смисъл, заслужава си. Не мога да кажа, че не се заслужава. Не знам. Вие видяхте през какво минахме горе-долу. Нали, защото не чакахте с нас. Не знам, аз съм сигурна дали се заслужава. По-скоро май не. За мене. В смисъл, заслужава си до втория етаж. За тук на толкова време се чака. Не знам. От тази страна. Вече е крива сърдита. Първо викаше майко. Сега почна фърчи тук измежду хората. Така. Да им попищи малко. Това им трябва. Сега ако трябва да се редиме толкова дълго време, не знам просто. Тук има някакви скулптури вътре. Така, вау! Между другото са мега реалистични. Това е Томас Едисън, който е измислил проекта. Не, който е измислил кружката. Но той даже не е измислил това, но как си да. Да. Майстора на електричеството, а този трябва да е Айфел тук до него. Ето, офертата на Айфел и Едисън през 1890-та. Едисън е бил голям газар. Тарикат. Ама... В смисъл, това е човека, който е наел първо Тесла и после го е мачкал. Да, не сме му фенове. Аз съм фен на Тесла. Не. Има опашка и за слизането. Хора, маните го неделчо, не се качвайте. В никакъв случай не се качвайте до третия етаж. Няма абсолютно никакъв смисъл си го причиняват това нещо. Не стига, че има опашка за отиване, има опашка и за връщане. Е мега тегаво. Никой не те пуска да видиш нищо, така че като сърдини са наблъскани. Не. Просто не. Категорично. Категорично им каза да не го правят това нещо. Категорично. Последователи да не го правят, моите да го правят. Не го слушайте. Айде, вече сме на втория етаж след поредното чакане на опашка и сега ще гледаме сградите доста по-подробно.
доста така може тук да застанем, не като горе да не те пуска да мръднеш, да погледнеш и така нататък. По-хубави снимки са и просто като ще се качате на Айфеловата кула, качете се до втория етаж, не ви трябва последния. Ето я гледката, почти същата е, само че както казах по-подробна от този етаж. Това е новия модерен квартал. Купихме, това е премиум, 10 макарона за 33 евро от Айфеловата кула. Струват ми се доста добри, сега ще ви кажа. И после естествено ще ядем още макарони, защото ние сме си наумили да ядем много макарони. И ще ви кажа дали тук са добри и откъде си купувате най-ефтино и най-вкусно макарончета. Айде! И изведнъж се изпразни мега много. И веднага някакъв маняк ми набавя. Да. Той беше много възпитан, искаше да ходим на ресторанта, но ние не искаме да ходим на ресторанта, искаме да си ходим от тук. Да, след толкова Айфел Тауър. Ще видим първия етаж на бързо. Сега малко навънка. Няма първи етаж, бебе. Айде, няма ли? Това е първи етаж. Това е втория. Ние бяхме горе, слезахме долу при храната. Ето тези бомбони, макарони ядохме. Пиер, Херме, Париж. Дойдохме сега и до първия етаж. О, яко. Първия е много добър. Значи има страх за мен. Тя даже не гледа. Тя не интересува, тя гази всичко. А първия безплатен ли е, беби? Първия безплатен ли е? Страх ме е тук, бе. Вземеш да паднеш от някъде. Откъде ще падне? Да, знам, бе. Всичко обезопасено, брутално. Нали си? Да, не виждаш ли? Това е тук е брутално. Като става тук има страх. О, Боже Господи. Гадно ли? Не е гадно изобщо. Падна. Даже мога и да подскача. Ти удали си? О, Боже. Пусни детето да си ходи. То по-безопасно от тук няма нито коли, нито нищо. Та тук безплатно ли И как е? се струва тук, само тук? Как се струва? Ние искаше да минем първи етаж. Първи, втория До втория етаж да си платят всичките хората, аз етажи това са казах. платени. Просто имаш до първия и втория и до третия. Първия, Да. втория са една цена, третия е допълнително. Да, до третия няма никакъв смисъл. Ужасно е даже изживяването до третия етаж. Обиколихме и сега си хванахме стълбите, защото просто ни писна от тези асансьори. Това да го видите. Много яко, уникално. Уникално. Гледайте. Ние се избрахме само от първия етаж до долу, защото все пак сме самичка И с бебе. и с бебок. Вау! Просто е някакво изживяването да го спустите и това. Аз съм ти казала, че ако искаш за влог да кажеш нещо, го кажи на моят телефон. Нищо да едновременно двата телефона ставам и го измърна. Сега ще сложиш едно сгадно качество или как? Няма страшно. Ние иска да снимам от нейния телефон, защото било качеството. Ще бъде кадъра после. Ай, давай. Сега това ще го вкарам, да знаеш. Да ти видят киселата физиономия, като не снимаш. Писал съм заради тебе, ти ме бесяваш цял ден. Не, ти се ухилваш, като пуснеш камерата. Нека те видят реално. Защото сега не знам, че снимаш неделчо. Снимам. Ти бак си провокатора. Това ако не е провокатор, кажи му. Айде, пусни това. Айде, реши и тя да слиза по стълбите. Хвана е я, че само ние слизаме. Вижте сега как си го коткам да се сдобрявам. Трябва да се заяжда с мене. Няма. Айде да се добрим и да се обичаме. Айде.
Него. Така си го коцкам винаги. Него. Ето так се вижда. Айде. Виждате ли, получава се. И пак ще отидем на кулата, като е през нощта. Отиваме на Шанзелизе. И да видим кое е триумфалната Арка. Браво на нас. Минаваме отново през посолството, защото това е пътя ни за Шанзелизе. И видяхме, че на посолството са изобразени Несебър и Созопол. Ето така ви снимам. И искам да похваля Ая, която искаше мега много да слезе от количката. Тук изобщо не е подходящо, защото е булевард и така нататък. Обаче аз седнах долу при нея и обясних: мамо, ще те пусна само единствено ако ме държиш за ръка. Делчо вика: о, не знам, тук не е подходящо. Аз я обясних, тя слезе от количката и сега сме хванати за ръчичка вече 5 минутки. Не ме е пуснала и я разбрала. На мама умното момиче. Ето. Сега. Не, нали се разбрахме? Нали се разбрахме, че за ръка ще се държим, иначе те връщам в количката. Тя иска и тати да я хване. Айде. Ако се пресичат на червено и забелязвам, че дори не гледат дали идват коли. Да, парижаните и като цяло и в Страсбург беше така. Сега ще видим. Са си свикнали да не спазват светофарите, което е окей, смисъл, ние българите сме същите. Удобни. Да, но тук имам чувство, че си по-пришпорено, защото наистина са много народ. Предполагам, че Париж е 15 милиона, не знам колко е. И е направо... Преди малко и казах на нея, нямат време да бъдат учтиви, да се вика. Трябва да бързат. След една криза на детето, тя вече е добре, слава Богу, пристигаме на триумфалната арка. Триумфалната Според мен арка. малката има криза на средната възраст. Тя има бебешки пубертет в Тия момента. дни, да. И Неделчо вика: о, колко много хора са се изкачили на арката. И аз му викам: леле, добре, че ме караш и това да го изкачвам. Аз И той... не помислих да я предложа. Качим още 200 стъпала. Ама и аз съм много изморен. Да, ти си доста по-изморен и от мене и от Ая. Мене, ако питаш. Айде, показвам арката. Ето. Париж много ми харесва за сега. Кажи. Много ми е наценен. Добре. Тихо стига с глупостите. Тук виждам някакви полицаи. Доста. 5 камиона. Точно до арката. За Ая, да. За нея са дошли. Ая за те бидах. Вижте как мухва. О, не са 5. Неделчо вика: цялата армия е тук. Гледайте назад какво става. Готина е. Сега си вървим по Шанзелизе и ми кажи защо е толкова известен този булевард. Шанзелизе е най-известният буливард в Европа. Това да. Аз не знам по-известен. Да, но защо? Не знам, защото е главният буливард на Париж. Да. И ето тук е луксозната уличка. Съмнявали ли сте се? Луксозното кашенце, да. Шанзелизенце. Ето, минете с нас. За кратко, защото ако минете през цялото време, ще се отекчите брутално. Що смеш? Минете с нас. Казват ли са най-известните? Кое бе? После. Всичко е известно тук. Нищо не ми е известно на мен. Монклер. Кое е най-скъпо, мога да ти кажа? Ти вече... Не. Ти трябва да знаеш кое не. Сяга ли беше? Кое беше? Не. Хелзе, Мелзе, кое беше? Искаш колан да ти купува, да. Така. И как ти казваш? Хелче.
Не Хелче. Какво беше? Ернес. Така. Браво! Научил си се. От до година... Браво! От до година почваме... Тук дори Майкъл ще да кажа. Макдоналдс има с вкус на Шанзелизе. И Макдоналдс е луксозен, викаш, а? Йоп. Ей, това е Луи Витон с тея. Тя ги знам. Знаеш ли? Що? Що ги знаеш? Не ги знам, бе. Откъде ги знам? Това съм чул. Българи. Защо ли? Защото от България предполагам. Не. Българи. Не от България. Шанс. Шанзелизан. Шанзелизан. Много сме забавни, а? Не знае. Тук не се отсмях. Малката и тя не са хили специално. Сега почва програмата, вечерната. Най-накрая почна да пее, спря да пищи. Това Ламборджини пише Drive Me на него. Дават ви да си покарате срещу някакви пари. И да се направите на много важни по Шанзелизе. Аз се сложа на джилите и аз едно драйв не изкарам някой лев. Продължаваме с Drive Me. Да знаете как някои хора фейкват турбо луксозен начин на живот. Като нас. Да. И ние фейкваме. И яко направо. Цялото нещо е зелен екран отзаде нашето. Седнахме на Офомса днеска. Шанзелизе. Да хапнеме. Между другото, тук като цени, не знам, заради Швейцария ли е, заради кой, но изобщо не се струва скъпо, ама по никакъв начин. И има много морски неща, охлюви, стриди, лобстър, каквото се не сетиш. И сега ще ви покажем какво ще хапваме. Ето, между другото е 8:30 и ние цял ден сме на някакви junk food и не сме сядали никъде. Ама нормално 5 часа път. Много сме изморени, нервни, вие ще забележите и сте забелязали вече до този момент. И така. Това между другото Five Guys е пълно, някакво пак junk food. Някакво тяхно, защото за пръв път го срещаме. Може и да не е тяхно, вие ще кажете, ако знаете. Значи бях си оставила телефона и тук до мене на пейката и ние последна маса, понеже сме и тук минат някакви хора. И сервикьора ми каза телефона задължително на масата, защото може да ти го откраднат. И аз малко така сега се стреснах и сега разигравам някакви сюжети в главата ми, как ми взимат телефона от ръката и аз почвам да ги гоня. И те имат пистолети. Буквално докато си чакам храната, мисля такива някакви екшън филми. Много се филмирах. Детето, между другото, купихме такива макарони от магазина за 6 евро да ги пробваме и тях. Нали ви казах, че ще оценяваме макарони, ще ви кажа откъде са най-добре. Няма повече, папа. И дадохме сега едно на Ая макаронче. И на нея много й хареса, обаче ме притеснява тази захар, че направо ще ни разкаже играта след малко. Идва папо, мамо. И така, това е общо взето. Току-що видях, че имам 10% и преносимата батерия, която си купихме от Хайделберг и тя няма батерия. И сега ще ми остане батерия да ви снимам храната и така нататък. И май ще приключи деня с това. Много ме ята, ама няма как. И неделче няма батерия, трябва да пазим, че иначе няма как да се прибереме. Ако се случи нещо, ще ви разкажем. Но утре ни... Бъдете на българското посолство, ако от утре всичко изчезне, и вече не постваме. Ако утре съм поснал танца ми от Страсбург, всичко е окей, обаче ако не съм Да, го то поснал, ще се качи, ако не съм... Ние ако изчезнем, няма да се качим никога. Така, това са ни стридите, с миди, с кариди и такива неща. Това ни е виното. И с нещо тук. Някакъв бумбу. Да. Окей. Следващото.
Така, равиоли вече дадох на детето. Омар и охлювчета. Охлювите са много добри. Това Да. част как от равиолите на малко. Хъпни, много са вкусни. Папа! Какво правиш сега? Взеха ми вилицата и дълбая с другата вилица. Вкусно ли беше? Много. Всичките останки, всичко преравяме. Не оставяме нищо. Ядохме като невидели. Толкова е вкусно във Франция, хора, че просто не можете да си представите. Така кухня, където е в някакви нормални заведения, поддържат най-луксозните заведения в други държави. Толкова е вкусно. Така, да. Не ми се мисля, ако отидем някъде на ресторант с Мишелин, какво ще е? Какво, мамо, си взела ти? Една щипчица рачева. Нико правиш? Една хапка омар не дадохме на детето. Да, ще дадем. Като порасне и като се намери гадже, да иззима омари. Сега яде щипката тука. Ама ме е страх, защото Буде. не знам дали е алергична Как ще е алергично ще? от омар. Папалица? Това не. Я дай сух хляб на детето. Не, няма да е сух. Крем брюле. This is great. Wonderful. Thank you. Thank you. Кажи пак, айфелова такова бях. Бяхме бебчени. Да. И ми скъса нервите, това му обяснявах. Аз само ще ти кажа нещо. На първия етаж най-ми беше страшно. Втория, третия етаж изобщо никакъв страх. На първия етаж с този стъкления под доста ми стана гадно. А нимай да не я полееш, защото вече е студено. Веднага проверих с чат GPT какво е стъклото. И? Уж било десеторно обезопасено, тествано с слонове и не знам си какво. Мокрише. Ако едно от стъклата се е пукнало, друг слой държи, не знам си какво. Не знам дали да вярвам на тези неща, честно ти казвам, да гледаш, да вървиш по стъклен пот и да гледаш под тебе на 100 метра хората отдолу и земята. Не е моето. Много ме е страх от такива неща. Мене не изобщо. Да, Ая на теб се е метнала. Тя Аз се скачах. Ая изобщо не му обърна внимание, ти скача. Тя направо отиде и се лепна за това да гледа долу хората. Стана хладно вечера. Тя даже не знае, че е била на Айфелата кула. Браво, бе. Браво на тебе. Пак да. Ти искаш да, ама ти не можеш. Ще се отдавиш? Тя каша понякога и нарочно. Айде. Данке. Какво данке? Страсбург можеше да мине данке. Крем брюле. Тя нарочно го прави, да я тупаш. Крем брюле, това е френско. Добре. Айде. Майко, как се пука. Кажи колко ни е сметката, аз се пръснах. 159,30 по-ефтино, отколкото очаквах, защото тук взехме много. Кажи колко пари ни остават. Пари. За кога, колко пари ни остават? До края на екскурзията ли? Или до следващото ми зареждане? До следващото зареждане, Много което е малко, след 6 много дни. малко. Горе-долу ще толкова още за една така сметка. Но ще се опитаме да оцелем по някакъв начин. Не, няма, ще иска Ще той проса от майка му. назаем, докато минат 5 дни, ще го измислям. Видях ги маняците, ни двамата с нея ги видяхме маняците, къде си скрият водата. Около Айфелата кула. И Айфеловите коли.
Да, и айфовите коли може и те да са там, да. В една шахта, дето не се заключва. Той се огледа точно около нас и извади един чувал. Така че утре ще им го гепсаме. Ще им подбим цената около айфовите коли, ще продаваме по 4 айфови коли за 1 евро. Ще трябва да продадем много, между другото. Защото те продават по 3 за 1 евро. Водите, трябваше да ги питаме колко ги продават водите. И така, и ще избутаме. Почти е средата на нашата почивка. Още мисля, че остава още 2 дена, още един ден и вече сме средата. Аз тръгвам такава. Държа си за корема, държа тук бутилката, държа за корема и си тръгвам така леко коцукам. Все едно са ме мъчили. И хора, пак ядахме за последно, сякаш утре свършва света. Направо ще се пръсна. Наистина не ни се сърдете, не ни се сърдете. Направо това ми се повръща. Мен малко ми е гадно, защото изглежда едно сноби, все едно някакви... Не знам, яме гушни, защото не Чакай, носи Желена, елаште гушни. Не знам дали не изглеждаме някакви все едно, те взеха за най-големите. Не, правим си кефа. Ние винаги сме така, много обичаме да плюскаме. После ще изчезнем за една година. Но не ходим на ресторанти в София, не ми дава, да. Да. Не ми дава да си поръчам храна, не ми София, дава. в София ни и дава, затова да. готви яко. Защото трябва да се яде в Париж. И между другото в София аз съм по-широки пръсти, той е по-скрънзав. Но като сме на почивка, направо... Ставаме наобратно. Ставаме тежко на обратното. Не знам кое е по-правилното. Да си живеете живота постоянно, но със сметка или... Спри се вече, гледай чат тераските тук на Шанзелизе. Спри ги занимаваш хората с екзистенциални въпроси. Значи хора, прибрахме се. 11:40. Ходихме по Сена. Беше просто невероятно. Влезнахме за малко в Лувъра, в градините на Лувъра. Хората са супер щастливи, те са навънка до мега късно. Така, след като имах много проблеми с аплодването на едното ми видео, единия ми влог, най-накрая излезнахме в колко е часа? 11:30. Да. И дойдохме до Нотърдам. Той е буквално на 2 минути. Няма и толкова пеша от нашата квартирка в латинския квартал. Тук е тежка лудница. Много хора има. Къде за влизане. Слава Богу, няма да влизаме. С нощи, като минахме от тук, беше толкова празно, красиво. Така че май ще повториме вечерта да минем от тук. За снимки по нея. Да. Ама то ние всяка вечер му си минаваме от тук, ние сме на една На минута. 2 минути, да. Да, си направим тренда. Айде. Правиме нов тренд. Аз го измислих. Чакай, спри! Така, 2 минути по-късно и сме на другата забележителност, която ни показва. Това какво е, Неделчо? Ние сега се бавим, за да вляза в чата да видя. Еми, той те кара да ходиш някъде. Сейнт Капел. Само отвън и снимки. Сейнт Капел, отвън и снимки. Ето, готово. Добре, айде, давай. Чек! Айде! Така, това е някакъв австрийски мост. Много интересен. Преминава се само от едната посока. Демеко тук може да преминем и да излезем от другата страна. Сега ще видим дали можем, защото може и да избилете. Да, много интересно. Що са го направили? Със знамето на Австрия. Сега ще видим. Да, има някакъв пункт. Може би има някакви неща вътре. No, it's free. Thank you very much. Because you have a baby. Thank you. Тук ли да ми? Ами да. Оттам. Thank you. Така.
Фрие и си минаваме отсам, защото сме с бебе. Айде. Интересно. Все едно минаваме някаква планина през тунел. Добре го казах, нали? Интелигентно. Интелигентно казано. О, яко е. Чистото е яко. Има и някакви звукови ефекти. Абе, това е пещера, бе, човек. Виж, ето. Да. Интересен перформанс е това. Да. Ми занимават си туристите по цял ден тук и това е. Въпросът е кой мост са облекли. Сигурно някой обикновен. Защото ние имаме да минем по най-стария мост на Париж. Не е че този. кой знае какво. Не е то със сигурност. Това е, да, бивша роялти резиденция. Конфенсерие. Ами в крайна сметка се оказа, че са облекли точно най-стария мост. И ние минахме покрай него. Да. Ето по този начин в тези техни жилища, стълбища и така нататък вкарват и изкарват мебели, техники и всякакви такива неща. Охраняват с пушки тук. Така, това е най-голямата църква в Париж. И има някакъв огромен орган. Сега ще видим дали може да влеземе. Влезнахме. Търсим органа. Ето това трябва да е. Сериозна красота е това Париж. Насякъде. Това е някаква уличка с френски бутици. Невероятни фешън находки. Това много ми харесва. Бива ли такова нещо? Уникално. Бива, да. И ето ни на Лувъра. И само да покажа зад Лувъра какво има. Тук няма слабо. Град мечта. Купихме си вода от човека, 5 води, 1 евро, 5 евро. Айде, влизаме. И разбира се, не сме очаквали нищо друго. Освен тълпи и красоти. Вчера бяхме тук, не помниш? Помна, но бяхме вечерта и не съм показала на хората. Качихме се до Монмарте. Тук рисуват много портрети. И е много различно. Направо 2 пъти стълби, 30 минути баир нагоре. Добре, че ние не се сърди, защото ако беше се изкачвала по 3 нагоре. Защото аз Монмартър не го помня как изглежда и викам дано се заслужава. Имам такова видео, бъхтим с мясен червен ще пукна и викам дано се заслужава Монмартър. Монмартър е хълма на художниците.
много китно хълмче в някъде из Париж. Доста е различно. Пак казвам от градската обстановка. Да. И сте яли какво? Тя яде за първи път жабешки бучета. Аз също съм ял жабешки бучета на времето, ама някъде в България преди 30 години бяха не много добри. Тук направо са крехки като заек, като пилешо. И един бъргър нормален. И сега си поръчах лимонов десерта, пък ти каквото искаш си поръчаш. Ще капне на... Защото ти щеш да кажеш после камерата ти е тъпа, не знам си каква резолюция. Значи, понеже пускам някакво каза, ние с Неделчо се скарахме и се разделихме. Брутално, тя си поръча билети да се тръгва от Франция с самолет, брат. И се разделихме пътищата и бяхме 2-3 часа в Париж разделени. Да, Но не ми даде детето. да, как ще го дам? Те ни гледаха хората, като се карахме, даже и ни българи ни засякаха. Докато ние ме псува яко, българите ни засякаха. Няма що. И тръгвам аз към Монмартър сам и по едно време даже си викам по това на горнище, защото ние сме пеша, винаги пеша. По това на горнище си викам, маля, добре се скарахме с ние, защото тук ще да ме убие вече, че съм го сложил като дестинация. Ама горе е лудница. Горе е лудница. Покажи сега само. След това изкачване направо е сега като станах от заведението и нямам крака. Влизаме в тази църква. Как се влачи количка. Оле, тук е много хладно. Без шапки. Ето дойдохме и до Римската базилика. На Монмартър. Сакре-Кюр. Сакре-Кюр. Сакре-Кюр базилика. Една от най-красивите панорами на Париж. Ето тук е панорамата, ето. Да. И сега ще гледаме гледката и слизаме. Ето е и гледката. От тази хълбата, кой е по-як? Браво! Там нещо се е подпалило. Еми то в Париж е 32 градуса. Нормално. Слезахме по стълбите и хубавото е, че сега сме само на надолнище. И ако сме и по сянка, ще е още по-приятно. И се прибираме до квартирата да се оправиме, защото ще ходим да вечеряме в най-старата къща в Париж. На алхимика. На алхимика, да. И ще пуснем и пералня, защото имаме пералня. И сега трябва да купим препарат на малката, защото имам само за големи, пък тя има някакъв проблем с кожата. Чудиме се дали не е развила атопичен дерматит. Да. Няма как да не се леси на гъста. Сега просто няма да рискувам с препарата за големи, макар че съм взела само такива капсулки и просто трябва задължително бебешки препарат за нейните неща. И така, малко домакинска работа in Paris. Също така имаме пералня, обаче нямаме простор. И сега ще сътворяваме произведения на изкуството в квартирата. Тук сме в някакъв подка. Краен май квартал. Не знам. Дори той си има чар. Но е мега мръсно, хора, направо. Тук е отврат. Гет. Но
Ето. Нон-стоп букуци. Нищо да е. В центъра повече го пазят. Пресичаме вече с групата. Научихме се и ние да не спазваме светофарите. Но то е зелено, бе. Сега стана, ама тръгнахме на червено всички, цялата група. Неделчо почна да спори с ChatGPT, че Тя GPT ми вика, че пари ще 2 милиона, ма тя София 2 милиона, как пари ще 2 милиона, бе? Два милиона жители на площ от 105 квадратни метри. $10-11 милиона е агломерацията. Чакай сега. София е 2 милиона. Париж е 2 милиона. На мен Париж ми се вижда много по-голямо. Освен това, като 90-те години спомням, че всички ни промиваха мозъците, че Париж е най-големия град в Европа. Като изключим Истанбул и Москва. Как така Париж 2026 е 2 милиона, не мога да разбера. така влезнахме в супермаркет, направо вече покясах. Вижте какви думички използвам, моля, се покясах. Вие чували ли се тази? Че нещо напоследък ме хранат за бедния ми речник. Аз имам диалект, сленг, специфика. Така, търсиме бебешки препарат за пране. Ето, тук има някакъв New Formula. Ергазъм, това сега лекотител ли е прах за пране ли? И изядохме макароните от магазина рано сутринта. И какво каза току-що Ами, ти? че сравнение с тези от Айфелата кола не стават за нищо. Тоест, за 6 евро 6 макарона са някакви сладкища. Да, хлебести бях. Да, хлебести, окей, сладкища. Но те, дето дахме по 4 евро на макарон в Айфелата кола. Не знам По 3,20 евро. 3,70 и 3,20. 3,70 бяха само два вида премиум, от които добре, ние да. взехме един. Другите бяха 3,20. Да, бяха много по-добри. Ето как им изглежда киното. Това не е кино. Какво е? Тази опашка за кино Легранд не чака. Рекс. Тази опашка чака за Майкъл Джексън. Виж, тя е облечена като Майкъл Джексън. Ами да, това е киното, бебе. Напоследък доста танцува. Ето ги. Те чакат за филма на Майкъл Джексън. Yeah. Това ще го хване, между другото. Така ли? Еми, все пак Ако е ви Майкъл хване Джексън. музиката, да знаете, тук звучи тарадада, тарадата, та, тарарара, тарарара, тарарара. Да. Аз го обичам Майкъл Джексън. Какво да казва, всичките конспирации, всичките гадни неща за него, Епстен, Пъв Деди, не знам с какво, тунелите отдолу, всичкото съм го чувал за Майкъл Джексън. За съжалявам, аз си го обичам. Най-накрая стигнах до цените за апартамент в Париж. Така. Да започнем с ефтиния. Едностаен, какъвто е абсолютно какъвто е нашия. Банята е огромна. Това къде се намира? На Париж. Second Rue. 28 квадратни метра. Да, го това за 1 милион да бъдат. Да бе, за какво има за 1 милион? Тук за инвестиция. Не знам точно обаче къде се намира. Това е най-ефтиното. Това е половин милион. Колко квадратни метра е? 36. Да. Тук има за милион. Това е офис. Два офиса. И 890 хиляди евро. 300, 70 квадратни метра. Франция си сега свърши от 3 на 1. Не знам дали ви казах, но купихме от
някакъв магазин плод и зеленчук, плодове, струваха ни 32 евро, смокини, череши и кайси и параскови. 32 евро, обаче са огромни. И детето сега се спуква да яде смокиня, много и харесва, даже в момента яде с стволчето. Какво? Пишман влогарите 2 дена подред ви говорят за пореден път глупости. Стария мост, най-стария мост, дето е опакован по-австрийски, както каза ние, се оказа, че всъщност е опакован в чест на българина Кръстю Явашев. Така че ние минахме... Защо? Защото Кръстю Явашев е известен с това, че опакова всичко в света. И този мост сега са го опаковали, ние минахме през него, беше като пещера, много красив. Excuse me, тук също е като пещера между тези хора. И ние си минахме през мощното в чест на Кръстю Явашев и ние, идиотите двамата с ние, не знаем и ви говорим глупости. И майка ми сега се включи и вика да минете по най-стария мост, който е в чест на Кръстю Явашев опакован. И не ми става супер тъпо. Ни обясняваме някакви вредни пипели. 2 дена и с нощи и днеска. Така, отиваме към най-старата къща. Нещо, което той е опаковал е Райхстага. Това е, което аз знам. И още няколко неща. Някакъв остров. В смисъл, доста неща е опаковал. Но Райхстага, германския парламент, това е най-известното нещо. Странен факт за Кръстю Явашев, който бях научил преди 10 години, 15, е, че той и жена му, Мишел Клод се казваше, никога не са летяли заедно през живота си в самолет едновременно, т.е. в един и същ самолет, поради странната причина, ако случайно се случи нещо в самолета, един от двамата да оцелее. Те и двамата държат правата на всичките те опакованки. Тук е Мата Хари положението. Значи в Париж до сега сме имали само един единствен романтичен момент с нощи вечерта, с който се обичахме. И аз тогава нямах телефон да снимам. И сега през целият този влог, знаеш ли какво ще е? Как ние двамата с тебе се дръвчиме. Тогава ти предлагам на окръстиш, разделихме се в Париж. Купих си билет за София. Браво на тебе. Нали Ама ние преди това се дръвчиме на гарата в Цюрих, имаме как се дръвчиме. Нали ми поискам пари за билет? Твоите си пари, сега да не помисля втората част и го плащам. Щеше да е забавно. Фащам детето, Париж, София. 10 часа, 198 евро. С едно прикачване в Италия. Вау! О, това е за животните. Ужасно. Est-ce que ça vous fait de voir les humains qui exploitent d'autres animaux? I don't speak I French. speak English. Yeah. How does it make you feel to see humans exploiting other animals? Значи, паднахме на защитници на животните, обаче аз му казах на момче, че съм вегетариан, че не ям месо. И той ми каза, че трябва да съм веган. И на мен ми стана малко тъпо, защото винаги съм защитавала животните. И смятам, че не трябва да са в клетки и да бъдат третирани като неживи същества, трябва да имат живот. Но в крайна сметка не може да ограничим цялото човечество да не консумира млечни продукти, яйца и така нататък. Така. Това е ресторанта, най-старата къща в Париж. Откъде си? Where is that? Okay. Thank you. Така, това е с една звезда Мишелин. Това мисля, че е предложение за Мишелин. Мишелин гайд пише. Така че парите за самолета ви ти дигнете върни. Да ме не платим сметка, защото
Да. Положението е... Ето го, всичко с резервации. Има доста малко маси. Да, ами то може да има втория път, не сме сигурни. Якото Да. е, че това е наистина къщата на алхимика и води се най-старата къща в Париж. Що е най-старата къща в Париж? Може да проверете с Google, част от Википедия. Но това ни е първото много така високо хай-левел кулинарно изживяване от нашето пътешествие. Като изключим Това ще бъде... евровата извънредна сметка в Швейцария, малко връче. Тук май ще да минем с лекота. Имаме много специални ресторанти, в които ще бъдем и те ще бъдат дори на отделни влогове, но точно тази къща ще я вкарам в първите 2 дни от Париж. Some water maybe to start with, because this heat's still working. Тук ресторанта го букнах месец преди да тръгнем. Тоест няма почти никакъв шанс да в деня да решите да го направите, така че това да го имате предвид. Записвам, мамо. Там гледай камера. Така, поръчахме от абсолютно цялото меню. То не е много голямо между другото. Да. И естествено с нашото камикадзе малко пазим всичко. А той има всякакви такива джунджурийки яки. Имат си магнитчета за ножовете. Имат някакви комбота, нещо от този сорт, нали? Комбото. Не знам как да Имат си рече. хората 5 степенно меню, 7 степенно Да, меню. 5 степени, ние взехме 5 степеното, 7 степеното, плюс един артишок, който го няма май в нито. Не, артишока не е отделно. Артишока дойде към моите, защото ти нямаш право на артишок. Аз нямам право на артишок, защото съм взел най-голямото. Да, плюс някаква тестова порция вина за 60 евро. Да, Са 4 чаши, които са от различни вино. Между другото, бяхме се преценили, цените не са чак толкова страшни. Може би около 250 евро. Не, 300 евро, нещо такова ще не сметката. Нещо такова. Моето е 120 и твоето 90, прави 200 и имаме 60 за вината, 260. Ако е това, да. Браво. Показва какво не снимаха, говориха ни на английски и нищо не разбрахме. Да, абсолютно такова. И ни казаха нещо с ръцете. И трябва да се Май трябва да ядем с ръцете или каза да единствено с ръцете не яще. Или единствено с ръце не ящите, да. Сега ще погледна от другата маса какво правят. Защото не има къстане. Но повечето. Майко, Стоян Кимбъл не мога да се оправя. Тук трича. Добре, Е, така ще взема малко, с за ръце. да гледате. С ръце. Мисля, че каза с ръце. Вижте колко хубаво купче. Дано да се яде това. Ние сме верно като хайдуци попаднали в цивилизован ресторант. Да, много познат вкус. Дай на долу. Ама той се меша. Ето този хляб. Да. Ни го дадоха с това, което е Black Lemon. Черен лемон. Вчера лимонна история. Черно ленен севе. Да, и не знам какво трябва да правим точно. И ядем. Да. Искам да оставим детето да се капне. Трудна работа. Ако е там, ще е трудна работа. И аз ще го приместя там, да. По-добре ще е. Ако се пречкаме, възможно може да те до тебе, така и да ще пречи, да ще пречи така. Ти ще трябва да я храниш. Добре. Само ще вземеш това към тебе. Окей. Да, стартерите са мега тестени и ще се надеме само с тях направо. Това хляб аз ако го взям. Добре, че е тук, тя е опустошителя на хляба. Да. Ая много хляб яде.
Това направо виж как се разтегли. И това е уникално. Вижте го. Казаха ми, че ръце се яде, да знаем. Папа веднага ти дава тати. Ето ти хлеб. Я тати да пробва това лимона от черния лимон. Не, зеленено се. Черен лимон. Да. Пак сърце. Не с какво да го ядеш? С ножица. С ножица. Това е много интересно. Е, такава презентация на вино никога не съм направила. Да, много е забавно хора, наистина е готино. Човека постоянно нещо ни бързика. Бързика ни 100%. Смисъл, той добро намерено ни бързика. Къде разбереме, къде не, това вече... Ние ни казваме, каквото искаш, това прави човече. Да. Сюжет тук не е си. А? Ето го, показваме го. Това са стержи яки. Да, бели и зелени, в ферментирало нещо си. Да. Презентациите са брутални. Да. Да. И са гурме стайл, така че си капнем сега, така лъжичката, аз типам соса. Да. Ето. Ето. Сусам. Има сусам. Много е вкусно. Много е вкусно. И тя, и я е харесва. Ресторанчето е бомба. Иначе Париж е уникален. Днес на Лувъра разделихме с Ния. На Монмартър се събрахме. Това е Париж. I should bring you a newer bottle. We're taking you to south of France, a beautiful world from the house Clos des Centenaires. I love them, very confidential. They have a very small vineyard. We're working straight with them. They take a very endemic grape from the Rhone Valley called the Roussanne. Normally it's full of freshness, acidity and tension in the Rhone Valley. But they replanted it into a sandy soil of Camargue with the influence of the Mediterranean Sea. The opposite on the structure of the grapes, full of fruits, beautiful vegicide, and incredible lengths. Oh my god. Influenced by the Mediterranean. Clos des Centenaires, 100% Roussanne, as you can see from the color, very beautiful grapes. Това е много як цвят. And I'm sorry I did it because the lady there was a sommelier in Chicago. Normally it's completely blank, it's white. Добре, втория стартер. Изглежда уникално. Човека супер много ни разказа за виното, обаче малко не му разбирам. Нито пък неделчо, но да, за него. Мисля, че когато се отвори самото вино, е като разцъфнал цвят, буквално по този начин го обяснява. Значи... Този сос. Леко горчив. Нищо, което преди съм усещала като вкус. Обаче не мога точно да го пиша честно. Чакайте още един път. Соев сос. Много хубав соев сос. Не знам вкус. Сега пробвам с репичката. Пан.
Тук има сега зелен сос. Погледнете. Това е грах. Леко кисел. Да, разбирам вече как успяват да отличат ресторантите. Тук просто е и нищо не е излишно. За съжаление, не знам ние дали е направила видео за това, но ако е направила, то моето ще отпадне. Ая реши точно в този як ресторант да вдига аларма и да се превъзбуди толкова много. Съответно, си изкарваме изживяването, великолепното изживяване по-отделно. Първо един е малко с Ая отвънка, после другия, защото ни е неудобно да ни вика, да ни крещи, да не се радва превъзбудена. Но не пречи на хората, които тук погледнах сметката на двамата американци до мене, възрастните, 240 евро е. Поне да се изкарат както трябва, не да им пречим ние. Докато дойде ние, защото гледам малко, на мен днеска казаха, че това е пастърва, сурова, с ябълка и с лимонов гранаж, сос, нещо от този сорт. И ми донеска на мен поредното вино, този път е от Корсика. Между другото вината, белите са им брутални. В смисъл, тук целият... Имате червени вина, но комбото, което си взехме от вина, постоянно ни дават само бели вини, вина са много яки. Аз по принцип не съм фен на бялото вино. Малката и ние избягаха. Вече седа тук в това типнославско ресторанче на Николас Фомел, алхимика, първата къща на Париж от 1407 година. И почти съм се напил с хубавите им вина, дъщеря ми и жена ми вече ги няма. Ние може би ме преспа, че уж пак сме сдобрени. И сега пътуват. Ето ги. Тък му се щях да кажа, че сигурно пътуват с самолета за България. Значи Ая ме запозна с едно момче тук в Париж, си говорихме. Тя първо тичаше около 10 минути по улицата, се гонихме. И аз викам окей, за да мога да я измора. И после се запознахме с това момче, че тя си го хареса и ходеше покрай него. И сега разказвам на Неделчо. И той е начин, така ли? Знаех си аз, че ти си ме изоставила. Знаех си аз, че си имаш там някой. Направи си скетча. Много добре знаеш, че е истина това, което казвам. Добре, направи си го целият скетч. Няма какво повече да кажа. Имаш? Не, нямам. Извън камера каза така, е като не си пазя семейството и говоря за Риели. Това каза току-що, преди това. Ма ти не си добре. Направи си скетча целия. Значи той като ми го каза това и аз му казах, да внимаваш как се държиш с мен, че много бързо ги намирам парижаните. И той почна да говори, но ти може да си хванеш едно момченце и ще се чувстваш по-добре. Доволен ли си? Да, това е реалността. Да си измисля скетча. Казах ти като те влече, ако не си като ме влече. Ама то това... А мен не ме влече, ти сам каза, че ме влече, разбираш? Според мен те влече. Според мен ти хареса. Цялата тази 20-минутна среща с момчето. 20 минути? Ние сега тичахме само поне 15 минути. Всеки се оправдаваш, пусна камерата се оправдаваш. Преди камерата беше друго.
Хайде, бабчо. А какъв лъже? Аз съм лъжец. Да. Аз като да не лъжа. Не, ти просто толкова много ревнуваш, че Аз толкова много много те ревнувам. яд. Много, да. Дай да направя следващата презентация на ядените. So, you have the artichoke prepared in the English way. Serve it with a churro of salads, has black garlic in it, Cremona mustard as well. For minestrone, our red sea green, serve it with a carrot sauce, treat it similar to a fumet sauce, like seasoned with fish's head and everything. Have some fire in it, fermented milk, and a powder made with burnt carrots on the fish's head. Thank you. Thank you. Хайде сега на здраве. И за какво пиеме, викаш? За новият любовник. Не за репрезентация. Ще аз дори името не го питах как се казва, но добре. Искам да ти пробвам артишока. Not too heavy, perfect to go with actually the freshness of the sea asparagus. Madam, artichokes are hard to pair. We're taking it to west of France. Окей. I'm pairing it with actually the deepest part of it with the black condiments, the mustard, and that dressing that you have over me. I'm taking you to the Rhone Valley, very low on it, full of sand, very interesting road over the Sierra. 2013, have 13 years of age, very nice second notes. You will see Yeah. the Sierra is bringing some more venture. You can feel some tobacco or leisure, very interesting. Give some structure. Thank you. More serious. We've at the edge of the Mont Ventoux, at the foot of the Mont Ventoux, used to be olive tree for taste. Okay? За какво пием? За тази прекрасна вечеря, която си казвам. Добре. А, така. Най-накрая се освести. Чакай, папа дава. Ето бе, чо. Ето бе. Наистина има остатъчен вкус. Много искам да пробвам твой артишок. Ама той е Да. това тук. Ето така ще направя. Добре, бе, добре, пробвай. Пробвай, кажи ми как ти е. Как да е? Уникално е. Значи установих едно, ние не ставаме за фуд блогъри, защото как е? Да, ама как е? Много вкусно, много вкусно, много вкусно. Аз буквално не мога да кажа кое му е вкусно, то му е вкусно. Какво каза на детето, че ще Отиваме да правиш? задим някой мадама. Както вие правите. Мале, Неделчо, ти си много ревнив човек. Не, изобщо. Не изобщо. Всички жени да ми кажат, ревнив човек ли е според вас или не? Какво? Кажи, какво? Want to see the chef? Айде, want to see the chef? Искаш ли да видиш? Мамо, главния готвец. Chef is impressive. Айде, ходи, мамо. Ходи да видиш шефа. Докато тук разкоста баща си. Наложи се да питам Неделчо дали мога да излезна отвънка да изпуша една Питаме цигара. само за да го запишеш. Заповядай, кажи му много по-здраве на момчето, погукайте се, аз ще гледам малко тук. Той не се базика, хора. Такъв си е, всеки път се е баба. Почервеня цели. От виното. Аз си намери също. Няма нищо. Само за мен няма нищо. Аз си намери приятелка. Как се Ние пчора си сте си намери големи приятел. приятели. Да, с речора сме бомба. Даже му почерпя една чаша вино допълнително. Така ли? То ти докато си навънка 20 минути някъде. Той си каза, don't worry my friend,
drink one. Ти една чаша вина. We really suggest you to try that beautiful noble fat called the Banu. Green peas poach over mousseline, almond whitened with your Escomaf almonds, and a very interesting, beautiful and powerful. This look very like painting. Thank you so much. Painting. This is a very nice compliment. Thank you. Enjoy it. Не се изглежда като картина. Това е твой човек. Шедьовър, да. Това е моят човек и аз трябва да намеря. Тук Това е Агнешко. Докато ние пак е с любовника отвънка и с Ая естествено, защото тя надува главата на всички вътре. Само да ви кажа, че това беше Агнешко гурме. Уникално. Наистина, просто аз не съм кулинар. Пишман кулинар съм, да, имал съм ресторант дъра-бъра, такива неща, но не съм. И освен да кажа, че сосовете, които ги правят, и тази бяла пяна, която правят, не знам всичкото, това е нещо, което го правят сега, нещото е великолепно. Wonderful. Wonderful presentation. и последният десерт. Който го пазват винаги за накрая явно, защото забелязах, че на всяка маса накрая дават това. Да, само Те че- буквално имат 2 десерта, 3 основни и 3 салати, но наистина страшно малко неща. И това, което ние си направихме, ти как го нарича, аз го нареках комбо, ама не е правилно. Да минеш през менюто. Курсове. Да минеш 5 през менюто курса си беше е, моето, твоето беше си е 7. идеално. По много малко ти Ти дават. кой яде повече от мене? Аз ядах повече от тебе, Агнешко. Само Ние аз. двамата с тебе имахме по едно основно и после на мен му Значи дадат аз още едно имах основно. 6 курса. Отначало стартерите май са комплименти. Да. Да, абе не бе, смятат си го нещата. Не, те дадоха един, да, стартера с хляба, с лимонното беше Моето може да е твоето първо. моето, да. Да. Може. Защото на нас ни дадоха комплименти. две Абе, неща. хора, заслужава си от това удоволствие. Наистина ще ви струва, поне ние както го направихме, около 300 евро. Но може и по-ефтино. Но като си спомня, Underwater ресторанта на Малдивите за 750 долара, нищо не може да ви събори. Ама ние бяхме и на лодка там, ама те толкова близо Няма ни значение, закараха. давахме 750 долара. Така че нищо не може да ни 700 събори. долара. Да. Заслужава си. За Мишелин гайд след малко ще видим точно табелата отпред, защото аз се изненадах. Аз не очаквах. Бяхме букнали, мисля, че Тожаров ни каза да я проверим тази къща. Бяхме я букнали, да. Проверете на Тоджаров курсовете, заслужават се да му направя Да. реклама. Да. И изобщо не знах, че става дума за нещо свързано с Мишелин. И сега ще го пробвам. Мишлен. Мишлен ли е? Мишелин ли е? Мишелин. Мишелин е. Много е добро. Заповядай, бе. Кажи на какво има вкус, де? О, не мога да описам, аз обясних, аз съм пешман разбирач. Не мога да кажа. Просто... Нани. Погледнете колко е наклепана. Наклепана. Значи хора изобщо ни пука, че в къща на Николас Фалмел. Важното е да си Нани, да си спинка. Ти утре си побъркани направо. Така ли ще си на мишелините, а? Издаваш? Ние издаваш. Аз не се казвам. Така ли? Да. Добре. Сметката. Чакай само да такова. Yes. Айде, елате. Let's go. All these have been renewed. This is from 1900 from the Universal Exhibition. The one
that showed up to the world the Eiffel Tower. It was actually contained inside the building. What's that? And my dear madam, monsieur, by mistake, at once my colleague just dropped a little bench here, and we find out a very incredible treasure hidden here in this little hole. You need to go in this hole, and I need to light it up for you. Yeah, see it. Do you see it? Oh yeah. It's a triangle of a reverse pyramid. It's can be here for more than 600 years. Oh We're my God. absolutely not. We don't know what it is yet. There is people working on it. They will give us the meaning of it. We don't know of what material it is. Only certainty we have is a triangle over the reverse pyramid, six-star, six-star. It's all connected with Kabbalism, with Judaism, because the book of everything was called the Book of Abraham the Jewish, and that's why you have it will influence the Frankmasons, the Kabbalists, a little different orders and lodge. Nicolas Flamel, with his rigorism and his approach of the religion and the esotericism, is really Sorry. no, fine. And I don't know if you can see from very, very close. It's engraved, and you have the signs. I can show it to you on the book. The same sign that helped Nicolas Flamel to find out the secret of the philosopher's stone. Yeah. That's what I was explaining to the table next to you. It's all coming from one drawing, from one book. And it's the same thing that are engraved on it. Even if you look very closely with the picture, it's even written in letters, but it's not even Latin letter. I mean, or I'm not very sure. I'm not a scientist. Ох, прекарахме си просто невероятно, наистина, този човек. Самия хост на Николас той- Фламел. Той ни каза името му, обаче ние малко В крайна глупави, сметка... забравяме мега бързо, но вие го видяхте Пробът на с 12 видях. виното, да. Страхотен човек, усмихнат, позитивен, заради ни с толкова позитивна енергия. Това не мисля, дори ни качи горе да видим някакви странни, стари знаци, че Намерили тук за са значи са вършили колегата, алхимия и да. така нататък. Не, колегата му нещо... Един колега нещо е направил, съсипал е там дървото и те са го отворили и отвътре са намерили изскоча. отвътре някакъв като артефакт. Нещо беше като шестограма. Аз го снимах, вие го видяхте. Няколко триъгълника прекачени един към друг. И сега ще го взимат... Със сигурност е нещо масонско, но Е. той каза, че учените още не знаят какво е Да, точно. сега ще го изследват и го питахме къде може да провериме, нали, после като стане ясно, октомври месец го взимат тази година и малко по-след това ще се разбере какво е точно, на колко е годишно, обаче сега е като... Преживяването беше много добро. Сметката беше 400 евро с бакшиша. 30 евро бакшиш оставих. Лудница, много. Но и ние малко с нея се поизхвърлихме, така че не Да. се втрещявайте. Да, ние както ви взехме, казах, без да искаме, сме взели 2 пъти вино. Спокойно, да. Както ви казах, двойката на нас беше само 230 евро. Рождениците също бяха около 200 евро. Не се притеснявайте, ако искате да пробвате. Но ние пробвахме, както казах, Всичко, цялото. меню. Ние наистина пробвахме цялото меню. Да, така че заслужава си удоволствието. Аз изобщо не съжалявам. И аз не съжалявам. Да. И аз си падам много по такива окултни неща. Фен съм на граф Сен-Жермен. И сега като идвах към Париж, се запознах и с Николас Фламел. Обичам алхимиците. Чел съм и Алхимикът на Пауло Коелho. Не съм много сигурен дали да вярвам на алхимията, дали е възможна, но като цяло ме впечатлява. Да.
Сега ще обичаме ли повече или... Алхимично може и да се пообичаме повече. Какво стана? Ти да не си уреди нещо парти вечерта. Или... Продължава. Дали сте обичали? Продължава. С неговите глупости. Тук, докато Ая се дере, да ви покажа. Цял ред палатки. В центъра на града. И мирише. А положението е много изнервено с детето. Града в момента е 12 часа. Е просто изключително жив. А латинския квартал е мега студентски. Тук даже... Аз го очаквах да е аристократичен някакъв. Не, тук са дюнерите. Дюнерите мисля буквално между 6 дюнера. Дискотеки имаше. Нашата квартира е между 6 дюнера и малки стълнички нагоре. Вчера даже беше още по-фул макс, ама играха Франция. И затова. И Килиан Мбапе се бил класирал като най-резултатният футболист за Франция на всички времена. Какво каза току-що? Как ме я, че не те записвам? Ти гледаш да спра камерата и тогава ги разжби. Моят човек за бара. Бил взел кафета от един човек и бил много готин и красив и може утре аз да слезна да взимам кафета. Ето, не чакам. И този влог завършва с прането и креативността ми и на Неделчо.